Теодора има две деца. В момента е в отпуск по майчинство и приветства увеличението на обезщетението за втората година. С него се върнах на работа втората година, защото с 380 лева няма вариант. Само дрехи, памперси и така нататък храна. Общо взето отиват. Според нея обаче има риск по този начин да се стимулира не кариерата на жените, а стоенето вкъщи и разчитането на помощи. Ако вие като българка направите 10 деца и вие ще получавате същите помощи. Само, че ние сме си виновни за това, че не раждаме. Аз имам 2 деца и искам още поне едно. Въпреки увеличението на минималната пенсия, пенсионерите изчисляват, че парите пак няма да им стигат, заради поскъпването на тока и много от стоките. Като платим лекарствата, парите ни не остават. Пенсионери сме с 350 лева пенсика и стига, парите до никъде. И всичко е скъпо. Няма ефтино. Инфлацията може да обезцени увеличаването на пенсиите, смятат финансистите. Лошия сценарий е, хвърляш едни пари, увеличаваш заплати, увеличаваш пенсии. Това са пари, които се харчат много бързо. Моментално излизат и натискат пазара и започва една инфлация. И изяжда увеличението, така че няма нужда някой в парламента да го гласува. Неразумна икономическа политика води до катастрофални или негативни последици. Финансовите експерти прогнозират още и дълъг период на относително висока инфлация.